Камера. Уважаеми телевизорогледащи, този път скритата камера на Пирон е много добре скрита в един от шкафовете на предаването Нощен магазин. Намираме се в гримьорната на едно розово телевизионно предаване, което се занимава с деликатните страни на известни хора. Гост на предаването е фолк-звездата Илян Михов Баровеца! Той си мисли, че е гост на еротичното предаване, а всъщност е попаднал в железните пипала на Пирон. Нашият екип се погрижи да станете свидетели на едно съвсем нестандартно интервю. А това е нашия агент-провокатор, водещата Диана. Добра нощ на всички, които са будни и очакват своето любимо предаване Нощен магазин. Вие тази нощ сте с мен, Диана. Добра нощ. В едно предаване за любов и еротика, нашето предаване, обикновено представяме своите гости, но тази нощ нашият среднощен гост не се нуждае от представяне. Това е Илян Михов Баровец. Добра нощ. Здравейте. Как се чувстваш тази нощ? Много ми е приятно. Благодаря за поканата да участвам във вашето хубаво предаване. И така, бях приятно изненада. С удоволствие приех ангажимент. Добре, неминуемо да те попитам как минават твоите нощи. Интересно е. Всяка вечер е интересна, всяка вечер е различна, всяка нощ е различна за... така не си прилича с другата или малко си прилича. Добре, правиш ли нощно време любов, след като си толкова зает? Естествено, как? Нали сме нормални хора? Добре, Илиана, защо Баровеца те наричат? Откъде дойде това прозвище за тези, които не знаят, разбира се? Не, аз много се радвам, че съм Баровеца, а не е примерно нещо друго. Обидно да кажа. Да, добре звучи. Аз имам малко по-така различна биография. Започнах да се занимавам от малък с музика, още от семейството ми така обикнах и то повече с фолк се занимавах. Свира на кларинет, саксофон, пиано. Духови инструменти. Духови такива, двоянки, дудучета, владея ги. Духовен живот. Е хубаво, защото нали знаеш как кратичко ги наричат духачите, тези изпълнители на духови инструменти. Ти как гледаш на това определение? Ами, аз го взимам така. Важното да си в духовната сфера, нали? Точно така. Правилно, духачи се наричат. Щом казваш, значи е така. Добре, спомена преди малко за дишането. Как дишаш, когато правиш любов в кръга на шегата? Дълбоко. Добре. Защо всъщност ти чувстваш ли се Баровец в крайна сметка? Ами, вече да. Някога нямам избор. Най-добре се чувствам, когато съм на сцената. Тогава съм страшен баровец, истински баровец, защото там ми е най-добре се чувствам, така на място. С какво помниш твоят първи път? Въобще помниш ли го? Твоят първи секс? Не си го спомням. Сигурно не е трябвало да си го спомниш. Сигурно. Добре. Ами добре, тогава сега предлагам да видим едно твое изпълнение, тъй като сега сме в среднощно часово време, да видим една такава песен, която се казва Любовна измама. Става дума за балерината, която трябваше ви отзад. Разболяло се момичето, ще бъде балетист. Нали няма никакви проблеми? Добре, но песента е бала. Да, ние чухме, да. Да, много е хубаво. Ти пей, гледай само напред, не се обръщай назад. Той ще ти е фолк. Нямам нищо против. Добре, айде. Начало. Thank you.
ще го пуснем на забавен каданс. Просто най-важното е ти да хванеш синхрона. Ние след това ще го, ще го забързаме при монтажа. Бързо ще стане, да. Айде. Начало. След това прекрасно изпълнение на любовна измама, бих искала да те попитам каква, с коя твоя колежка би направил дует от българските ти колеги? Бих пял с всякоя, която може да пее. Приятни са ми, така гледам да не засягам никого. Да, това предполагам, че е нашата изненада за теб. Аз ли трябва да вдигна? Не, аз ще вдигна. Това е, само да кажа за нашите зрители, това е Саша Попович, музикалният редактор на ЗАМ. Така, как включвам те? Да. Ало? Ало? Чуваме ли се, Саша? Ало? Ало? Ели, то не снимаме ли? Есте, есте. Тражим господин Михов. Отдавде. Ало ли е Саша Попович? Саша Попович, здраво, здраво, како си? Како ти, Барусе? Добро. Се радиш? Певам. Елим да те поздравам. По настопом. По настопом по емисии. Настопом по емисии. А, отвитам. Ей, голяма върви скрихте! Аз не съм само за една жена.